О, дяволите, обичам тебе, умирам. Както си казахме с Васко, като ще е гарга да е рошава, с Хабиби да влеземе. Точно, в този разговор. Той държи рекорден брой гледания на музиката си в YouTube, определен е като най-успешния изпълнител на България. Една цифра давам, 130 милиона души слушат само една от песните му. За квотите в музиката и квотите в живота, за ограниченията и как се превъзмогват, гостува Васил Боянов Азис. Здравей. Здравей. Колко най-много гледания имаш? О, аз спрях да ги броя. На три от песните имам по 100 милиона. 130 милиона е Сентропес. Мисля, че 100 милиона е Хабиби. И оттам нататък вече по 100, по 90, по 80 милиона са следващите песни. Направих си труда да вляза и да погледна на Мадонна песните. И? Колко гледаемост имат? Колко имат? По-малко е. Like a Virgin е с по-малко гледания. Like a Virgin. Like a Virgin е с по-малко гледания. От кое? От Сентропе. Това не те ли размеква по някакъв начин? Like a Virgin е 101 милиона, Сентропе е 130 милиона. В смисъл това... За едно и също време, период. За един... Тоест колко години са? Това са някакви години, в които натрупва. Да. Това обаче как ти... А най-малко колко имаш? Е, аз нямам малко гледания. Примерно, колко е най-малко? Да е, е не знам, 2 милиона? Питай... Не си ли гледал? Други. Не, не си гледал? Не. А добре, това как ти влияе? Не те ли прави по-ленив? Не те ли прави по-мързелив? Определено ме прави по-мек. По някакъв начин мързелив, както ти казваш, защото аз си казвам, тя си върви в YouTube, това. Те хората го обичат, хората го харесват. Какво да се напъвам? Какво да се напъвам да пускам всяка година? Мога през две, през три по една песен да пускам. И това е истината, че аз не пускам музика често. Трябва да е нещо много специално, за да пусна песен. Не бързам с песните си. Имаш ли кофти песни? Изобщо. Имам тъжни песни, които не обичам да слушам. Коя не обичаш ти? Не обичам да слушам песента Разстройваме. Разстройваме и абсолютно всичките ми, на всички нива настроението ми го унищожава, е песента Познали ме, в която взе участие Цветана Манева. Защо? Защо тази песен те разстройва? Заради това, че нападнаха тогава Цветана около нея или какво? Не, не. Цветана се справи брилянтно и това, че ни нападнаха и ни разлепиха некролози в центъра на София. Така ли беше? Да. Разлепиха некролози. Нейни и мои, да. Некролози. Това съм го пропуснала с некролозите. Това е много грубо. Да, можеш да провериш. Самият текст и самата песен толкова е тъжна, че тя не се търпи. Mm-hmm. То не се трае просто. Не, може би на тебе ти навява емоционален спомен някакъв, който те разстройва. Ами, то е разказ за една жена, която... Не ми се влиза в темата, но, да. Но е тежка. Кажи ми, примерно, Хабиби има ли нужда от квота? Като казвам квота, говоря за квотите за българска музика, които предизвикаха такъв скандал между българската естрада и... Аз смятам, че аз съм човекът, който най-малко трябва да коментира този казус. Защо? Защото аз, така или иначе, моята музика е най-въртяната музика изобщо в историята на България. В смисъл, такива чудовищни гледания, такава посещаемост. Тоест, Ицо Хазарта е прав, като казва, че всъщност квоти за българска музика не трябва да има. Не знам колко е прав. Аз смятам, че... Той каза, ще влезе чалгата, затова не трябва да има. Ти какво мислиш по този въпрос? След като неговата музика е влязла, защо да не влезе и чалгата? Аз не виждам причина. Защо смятат, че чалгата е циганска музика, не е българска музика? Напротив, това е българска музика. Така ли мислят? Те така, вероятно така смятат. Защо? Каква е тази дискриминация? Откъде накъде? Не. Едната музика няма да влезе. Защо да не влезе? Не, че е циганска, а по-скоро я определят някои от чалга песните като пошли. Ти знаеш, това е тази част от хората, които не харесват, примерно, чалга, не другото. Но... Аз смятам също за пошло текст, който се пее... Какво беше? Нямаше глази с Еди Кво си, беше само Васко, Еди Кво си. Да, това беше зората на абсурд. Така. Кое е пошлото? Хабиби или ти обиждаш ли Васко, се? Еди Кво нещо... си? Обиждаш ли се на не, това нещо? Разбира не, разбира се. Това да те възпеят, докато си жив. Това е. Не мога да се обидя от
от такова нещо. А познавате ли си, Цицо? Да, познаваме се, разбира се. Хазарта. Ние сме били в един формат. Аз Big помня, Brother, че в Big Brother бяхте заедно. Да. Вчера по едно време казах на колегите ми, те бяха заедно в Big Brother. Да. Дали бяха заедно? Да. Заедно били вече. Сме, няма много спомен. Значи ви само ще кажа, че по европейски стандарт ти ще можеш да се възползваш от 3 квоти. Мъж с различна сексуална ориентация, бам 1 точка. Представител на малцинство, бам 2 точка. И българска музика, бам 3 точка. Тоест, тебе... Но те затова ме жимат в жури. Да бъда жури, къде ли не. Защото те са с един човек. Те с един човек, те покриват всички изисквания. Малцинства. Хомосексуалност. Всичко идва на едно. Което, да, в един човек. Ти си като човек. Един подарък. Аз на това ти казвам, че от всякъде валят покани за журиране и така. Така и трябва. Всъщност, излезе един филм, аз го гледах преди 2 години, Queer Balkans се казва, който е за хората с различна сексуална ориентация на Балканите. И там ти участваш в този филм. Това е филм на Deutsche Welle. На Deutsche Welle, да. Освен за Румен Радев тая седмица, говориха в Deutsche Welle и за тебе, и за този филм, който говори за хората с различна сексуална ориентация на Балканите. Там казваш нещо, което е много, звучи много, много тъжно. Ти казваш, че всъщност си успял на милиони да промениш мнението за хомосексуалните хора, да. Но не и за ромите. Да. Още ли го мислиш това? Аз смятам, че... На нито един човек не си успял да... До краят на света ще виси над нас като някакъв чудовищен морал. Ама не е вярно това. Ама вярно е. Хората няма да почнат да харесват ромите. Но аз не искам да бъда тук в ролята на адвокат на циганите, защото вече ми правят забележки близките. Те казват, аре, сега пак ще говориш за циганите. Викам, те за това ме закачат и ме натискат. Този бутон ми натискат. Не, просто защото това звучи много тъжно. Тъжно е, че няма да ги приемем. Разбира се, както в цял свят никога няма да бъдат приети чернокожите хора, като равни никога. Е, как бе, американците имаха президент? Това е проформа, това е грим, това е маска, това е просто за да им затворим устите. Никога няма да бъде прият цветнокож, тъмнокож човек, като... Може ли Азиз да стане президент в България? Виж, Азиз е доволен от това, че той взема най-високото място в работата си, в жанра си, в бранша си. Аз съм президент в моята работа. Не мисля, че ще върша някаква работа на държавата, на страната. Пак ще си по квота. Значи, пак това ще си по квота. Ти представяш ли си точка след точка. Европа, как ще подскочат от кеф, ако сложат. Тогава защо се нави в този филм да участваш? Той говори, между другото, филма е много интересен. Аз го гледах, бяха го пуснали в Google. Да, тъжен е, защото показва говори историите на... Говори за Балканите. Да. И примерно там, където ти сега... Първо кажи, защо се съгласи там в това нещо да участваш? Защото няма кой от България да застане. Трябваше някой да представя България. Ти познаваш ли някой суперизвестен артист, певец или който е добил, който да е излязъл преди 22 години и да е казал, аз съм гей. Сети се? Не се сещам. Мерси. И особено облечен по този начин. Значи, ето защо са ме поканили мен. Защото просто имам бекграунд, имам история. От този филм разбрах, нямах представа, че на Балканите най-силна хомофобия е имало в Сърбия. Белград, да. Обаче ти напоследък атакуваш сериозно сръбския пазар със сръбска музика. Ти нарочно ли го правиш? Днеска погледнах колко гледания имам. На сръбските парчета. На сръбското парче, което пуснах с Северина. Така, колко са? 20 милиона гледания за един месец. А вижда ли се къде те слушат най-много? Вижда се. Да. Можеш да видиш и статистиката. Германия и Франция. Германия и Франция. Да, Сърбия. Не е България на първо място. Изобщо. Не. България не. Не. Германия и Франция. Германия, Франция, Амстердам, Белгия, Холандия. Тоест, това е твоя пазар. Да. А те слушат повече българи там или те слушат чужденци? Аз вярвам, че всички, които разпознават нашия глас, да го... всички, които сме с славянска реч, да. и се разбираме, ме слушат. Аз го вярвам, защото ти нямаш екскюз. Да. За тези гледания. В смисъл, какво се случва? Никакво извинение. Никакво няма, извинение да. Нямаш за тези гледания. Това означава, че нали, всички, които си приличаме по реч, гледат. Усещаш ли хомофобия в Сърбия или само обич усещаш? Искаш да ти кажа нещо много интересно. Кажи. Аз съм бил в Сърбия само един ден. Сериозно ли? Да. Къде? В Белград? Белград и то по време на снимките.
И не си правил участие там? Аз съм ходил нещо по някаква работа, да. Нещо минавал съм, слизал съм, хранил съм се. Нещо, бил съм на гости на някой за малко. Да. Никога така да остана, да работя. Тоест не си могъл да го преживееш това и да видиш дали е така, дали не е аз така. Аз вярвам, че в Сърбия също е простено на известните това да бъдеш гей. На тебе простено ли ти беше? Това да. Мислиш ли? Аз вярвам. Обиждали ли са те? Ето ти ми казваш сега, примерно, парче на абсурд от преди сума ти да, години. Ами не, аз ти го казах, защото как ще казваш, че еди каква си музика е пошла при наличието, че си направил песен с подобен твоите текст? Твоите фенове приемат ли това, че си гей? Защото ти в социалните мрежи си много открит. Аз даже не знам всички снимки ли трябва да излъчиме. Е, защо пък не? Аз тъй тук какво правя? Да не би да убивам някого в момента. Гушкаш едно момче. Лежим си с Алекс Марте, това е най-голямата порно звезда на света. Ти имаше песен, в която той да, участваше. Се. Това съм аз, не. Той, въпреки че почнахме да си приличаме. Ти обаче последните години доста влезе във форма, ми се струва. Аз мисля, че точно пък тук никаква форма не съм, не дей, е, как да не? Ами не. А във форма е, когато всичко пръщи, ще се пръсне. Ама тренираш е, много, спокойно. Нали? Е, тренирам, но аз вече съм възрастен и... вече съм възрастен, аз съм на 45 години. Стига да. Нещо, че изглеждам така. Да, това е снимката, да, която вероятно да. Ще ни пишат много зрители на Нова телевизия. Това за е снимката, в която двама полицаи, американски полицаи се целуват. Как би я озаглавил тази снимка? Любов, лав. Така беше, имаше една кампания. Така. Да. Днеска започнахме предаването с гей-двойка. Гей-двойки. Гледах ви. Завършваме предаването с теб. Благодаря. И с целувки. Благодаря. Не съм в особено добра форма. Не, просто годините не ми позволяват аз да създам това тяло, което можех преди 20 години. Отказвам да взимам... химия, отказвам да взимам каквото и да било. Искам да изглеждам натурален. И затова изглеждам натурален. Леко по-едър, леко по-увиснал, но това съм аз. Аз не ползвам обработка изглежда и така нататък. Изглежда доста добре. Благодаря ти, Лора. Ти искам прекрасна. Да видим майка ти, защото там според мене, не знам, тя може би пие кръв от девици. Защото майка ти обръща годините наобратно. Да, покажете майка ми. А това си ти, къде си тука? Аз съм тука в самолет, пътувам, прибирам се от участие. Това ли е живота ти в момента? Това е животът ми в момента. Майка ти, ето, да каже, да видят зрителите как изглежда твоята майка. Тази снимка правена преди две седмици на 6 май. Аз я видях в социалните мрежи, лошо ми стана, като да, я видях. Много добре ден. Изглежда тази жена. Благодаря, да, изглежда колко години на 65 години. Така ли изглежда? Това не е фотошоп. Не, фотошоп, така изглежда. Не сте използвали майка. Някакви... Не сме, това е тя. Какво се случва с нея? Тя се подмладява. Тя предсака времето. Тя, да не кажа другата дума, тя предсака времето. Според мен, ако човек погледне твои снимки в миналото и сега, ти също обръщаш процеса, да. Нали? Аз също явно вярвам, е някакво... че в момента изглежда много по-добре, отколкото преди 10 години. И се чувстваш по-добре, години. Нали? Не знам, повече си вярвам. Повече вярваш на себе си? Повече вярвам във всичко, което започвам да правя. Преди в какво не вярваше? Ти беше ли, защото ти си едно дете, в крайна сметка, израснало във време, в което и на хора с различна сексуална ориентация, и на хора от малцинства, общо взето не им е лесно. Така че ти кога се научи... О, благодаря, че го забеляза. Разбира се, че не е лесно. Така че кога се научи да си вярваш? Кога започна да си кажеш, ми аз съм това, което съм? Винаги съм такъв, знаел. Какъв. Аз от дете съм знаел, че аз съм най-добрия в музиката си. В тази музика, това, което аз работя, че аз ще бъда най-добрия. И това има свидетели от моето детство, които го казват. Той се изправяше и го казваше. Ние всички му се подиграхме. Така, но това е за моята музика. Винаги съм си вярвал. Имало е моменти, в които съм се замислял, Васко, редно ли е? Например, видеоклипа, в който се целувам с Алекс Марте, преди целувката мен сърцето ми щеше да се пръсне. Притесняваше се. Притеснявах се. Защото публиката... той е целувал най-красивите мъже на планетата Земя. Ти заради това ли? И не само заради това. Първо, дали ще се справя, дали мога да целувам като неговите партньори. И второ, какво правя? Това ще остане завинаги в интернет. Да, това имам предвид. Как го приеха феновете си? Изобщо българ... не само феновете ти, хората, които не те възприемат с това поведение. Те няма да ме приемат да целувам и Наоми Кембъл, ако не слушаш. И майка Тереза, светла и памет. Нали, смисъл и светица да е. Да, че като не приемаш, някой няма да го приемеш. Не, виждеш, мразиш циганите, мразиш ги докато умреш. И няма да стане другото. Тоест ти решаваш поне от тая гледна. Пишат ли ти? Пишат ли ти? Говорят ли ти? Говорят ли те? Съветват ме. Най-интересното е съветите от феновете. Защото ние с теб, като си говорихме, ти кажеш, кое те дразни. Също ти кажа нещо. Кажи, я искам да кажа нещо. Аз не мога да разбера. Защо моите фенове, които вярвам, че ме обичат?
Така? Хората, които ме следват. Защо ми дават съвети аз как да изглеждам? И аз това не мога да разбера. Защо? Слушай, пусна една снимките, махни тия космиче. Ма те ми говорят като на гадже. Да. Виж, все едно съм спал с тях. Едната причина е, че те обичат и те чувстват близък. Виж, и то не мога да им се разсърдиш. Ама простотията все пак... Нема ли бикчета за тебе? Аре, вземи се, обръсни. Значи, преди като се бръснах крака, тяло, всичко и бях мацка, ти що се правиш на жена, що се правиш на педал? Сега, когато съм мъж с косми, от тук до пръста на краката, много косми имам. Имаш. Факт. И мани ги това, ти не си ли чул за бикче да ти дам пари? Ето такива работи. И си казвам, добре бе хора, защо вие ме съветвате? Защо искате да изглеждам като мъжа ви, като брат ви, като съпруга ви? Аз не съм ваш близък. Не може така. Да, в крайна сметка трябва да те приемат. Ти цял живот ли се бориш за това да те приемат по начина, по който ти аз, искаш? Аз колко борба беше тия косми да ми ги отгледат. Да ми ги отгледат. Така е, ти бяха... мисля, че си направи пластични интервенции, точно за да ти сложат косми. Ето такива игли са ми влизали. Такива игли в гърдите и в корема, за да може тази буйна растителност да я виждате. В един момент те ми казват, махни ги тия косми. Не бе, аз харесвам мъже с косми. Пари си давал, деца вика. Абе, не съм, ама. Да, а една жена ме спря на улицата, да, комплимент искаше да ми направи и ми каза, искам само да ви кажа едно. Външния вид няма значение. Велико беше. Ето, виж, да. Защо такива невъзпитани хора? Гледай се, външния вид няма значение. Да, много беше хубаво. Почувствах се наистина добре. Като при мен бе, аз чалга по принцип не слушам, ми казват. Почва така. Аз чалга не слушам. Обаче имаш една песен. Това е същото като да те напсуват в началото, да. И после те погали по главата. Да, може ли първо да те погалят по главата, а ако си заслужиш псовнята, тогава работа. Да стане. Българска работа. Кажи ми, пял ли си на по-голямата част от политически елит в България? познавам доста. Да. Слушате? Да. Голяма част от тях. А на новите сега? Нямал съм щастието. Били? Разбира се, с удоволствие. Симпатични са ти и ви. Разбира се. А виждал си по-голямата част от българския политически елит в ситуации, които не са за разказване? Дори да съм, никога не бих си позволил да говоря, защото те също са хора. Политици, звезди, ти, аз. Слави Трифонов, на времето никой може би не си даваше сметка, че един ден ще влезе в политиката. Днес ти не си в политиката. Може ли един ден да се окаже, че съм говорила с представител на политическа партия, без да знам? Както затръгнали нещата? По квоти? По квоти? Ако ще говорим ако за квоти, ще то е ясно, че след 4 години печелиш. Съм аз. Ти си... значи, дали да ги кажем, точка за различна етнос, точка за различна сексуална ориентация, за малцинство и... Още ще намерим. Ако се раздробим, ще намерим някой минус, който да го превърнем в плюс. Много ми харесва всеки един разговор с тебе, защото просто няма граници в разговорите, които правим. Много ти благодаря. Много си умен, много си готин и страшно съм благодарна, че се съгласи да гостуваш на Фокус в този леко скандален разговор, който направихме. Прекрасно. Благодаря ти. Да, да ги оставим ли да водят новини? Разбира се. С удоволствие ще ги изгледаме. Сега новините.